Българска федерация джудо даде пресконференция относно предстоящото европейско първенство за юноши и девойки, което ще се проведе от 3 до 5 юли в зала Арена Армеец в София под патронажа на министър Красен Кралев. Ето и какво заяви генералният секретар на федерацията Асен Короджиев. Колеги, благодаря ви за това, че уважихте нашата пресконференция. Както знаете, повода е предстоящото европейско първенство за юноши и девойки до 18 години или както се казва кадети в петък, събота и неделя между 3 и 5 юли в зала Арена Армеец. На това първенство ще вземат участие 42 отбора от Европа, като участниците са малко над 500 участника. Общия брой на всички хора, участници, плюс треньори, съдии с отборите и водачи е някъде към 650 човека. Състезанието се наблюдава и се ръководи от Европейския съюз по джудо. 30 човека, целият Европейски съюз по джудо. Като започнем от президента на Европейската федерация, през спортната комисия, съдийската комисия, медицинската комисия, компютърната комисия, всички ще работят и ще наблюдават и ще оценяват европейското първенство. Също така, в петък на 3 ще пристигне и президента на Световната федерация по джудо, господин Мариус Визер. Така че всъщност на едно място ще се берат президентите на Европейската и на Световната федерация. Това са хора на изключително голямо ниво в световния спорт. Извинявайте, преди това исках да кажа, че главният треньор по джудо Илиян Нетков е медалист от Олимпийските игри в Москва. Да. Състезанието ще бъде ръководено от 24 международни съдии. Миналата седмица, по време на тренировка в нашия спортен център в Дианабад, дойде министъра на спорта, господин Красен Кралев, който да покаже своята подкрепа към състезателите по време на тренировка. Беше така, в рамките на кратко време, едно хубаво тържество. Ние получихме помощ от Министерство на спорта в лицето на министъра, така щото да можем да заплатиме наема на залата, който е доста голям, 58, близо 60 хиляди лева, и таксата участие на европейското първенство, което е 15 хиляди евро. Тези разходи са платени от Министерството? Да, тези разходи са платени от Министерството и то в срок, далече преди началото на първенството, за първи път. Само едно уточнение, може ли такса участие на български отбор или такса участие за това, смисъл лиценз за организация, аз може би не се изразих правилно. Домакинската такса. Домакинската такса, да. Всяка страна, която организира, която е домакин на първенство, дали Европейска купа, Европейско световно първенство, заплаща лицензионна такса към съответно Европейската или Световната федерация. Като организация винаги сме се представили на ниво. Аз лично, поне такъв ми е характера, винаги до последния момент се притеснявам, особено това първенство ще е много сложно, тъй като изискванията за организация при нас в джудото са изключително големи. Има милиони детайли и всяко нещо трябва да бъде изчистено. Много изисквания има. Надявам се да се справим с организацията. Има допинг контрол, естествено, официално допинг контрол по двама състезатели от всяка категория след приключване на срещите. Програмата е пред вас. Всеки ден финалите. Всъщност в петък и събота е личното първенство, в неделя отборното европейско първенство. Всеки ден финалния блок е от 4:30, а официалното откриване е от 4 часа в събота. В събота, да. Що се отнася до спортната част на европейското, по отношение на подготовка на отбора, по отношение на състава на отбора, ще ви каже треньор. Да, преди да чуем господин Нетков, само да ни кажете, господин Короджиев,
Горе-долу, на колко възлиза бюджета за организацията на това голямо първенство? Цифрите са повече от внушителни, 42 отбора, над 500 състезатели. Бюджета възлиза на, по мои груби изчисления, между 270 и 290 хиляди лева за цялата организация на първенството. Хиляди лева? Лева. Средно, може би, сега с плюс-минус, още в никакъв случай не мога да кажа, това са някакви около ориентировъчни. 280 хиляди лева. Така, и още нещо да ви попитам. При толкова много държави и толкова много отбори, бихте ли посочили от кои страни са най-многото участници на това европейско първенство? Най-многото участници традиционно са от Русия, Украина, Холандия, Германия, Франция, т.е. винаги най-многото участници са от тези държави, в които джудото европейското джудо е на най-високо ниво. Рускоговорящите държави плюс Холандия, Германия, Франция най-вече. Да. Добре. На февруари месец на купата, когато беше олимпийска квалификация, дойдоха 52 държави, ако не се лъжа, но сега са 42 държави, защото ги няма, според мен, няма ги 8 държави, малките държави под 1 милион. В смисъл Монако, Сан Марино, Лихтенщайн и така нататък. Затова са 42, иначе членките на Европейския съюз по джудо съответно в Европа са 50. И обаче пък отборите са с по-голям състав. Така. И затова общата цифра заедно с треньори и всичко отива на над 600 човек. Дори ние не успяхме да ги поберем в трите официални хотела и 3-4 държави трябва да ги сложим в наша база, центъра в Дианабад.